Здравейте! Много ми е приятно отново да съм част от тази прекрасна инициатива на Българска телеграфна агенция, която обикаля България, представяйки програмите за финансиране от Европейския съюз. И така стигаме до хората, нашия най-важен капитал и най-важната ни цел. Област Пловдив е поради централното си разположение не участва в трансграничните програми, директните, но пък има възможност за участие в други три програми, които са общоевропейски, така да се каже. И сега ще имам честа да ги представя набързо. Първо, бих искал да представя цялото нещо Интерект, целият инструмент Европейски Интерект. То е за подкрепа на териториалното сътрудничество, като България участва в три програми с околните държави, които не са член на Европейския съюз, като управляващ орган. А с Румъния и с Гърция ние сме в ролята на национален орган. Освен това, част от инструмента Интерек са програмите за транснационално сътрудничество. И България тук се включва в програма Дунавски регион, програма Средиземноморски басейн и програма Черноморски басейн. Черноморски басейн е само за североизточната и югоизточната част на България, но Дунавски регион и Средиземноморски басейн обхваща цялата територия на страната, така че жителите на област Пловдив могат да се включат чрез своите институции и неправителствени организации, бизнес да участват в тези програми. Също така има и програми за междурегионално сътрудничество, като от най-голямата от които е Интерект Европа, отново хващаща цялата територия на България. Първата програма, на която ще се спра, Дунавски регион. Тя е обхваща 14 държави, грубо по поречието на река Дунав, като има и такива, които не са точно граничи с реката, но са част от водосборния басейн. Бюджетът е около 270 милиона евро и приоритетите са по-конкурентоспособен и по-иновативен Дунавски регион, по-зелен и нисковъглероден регион, по-социален Дунавски регион и съответно един хоризонтален за по-добро управление на сътрудничеството. Накратко може би да премина през специфичните приоритети по всеки един приоритет. Значи, по първия това са развитие и засилване на капацитета на научни изследвания и иновации, модерните технологии, също така развитие на уменията за интелигентна специализация и предприемачество. По-зеления и нисковъглероден Дунавски регион цели насърчаване на енергията от възобновяеми източници, насърчаване на адаптирането към изменението на климата с предотвратяване на риска от бедствия и осигуряване на подкрепа за осигуряване на достъп до вода и на устойчиво управление на водите. Също така има приоритет, който цели подобряване на защитата и опазването на природата, биологичното разнообразие и екологосъобразната или така наречената зелена инфраструктура, включително в градските райони. Социалният Дунавски регион. Приоритетите са три. Повишаване на ефективността на пазарите на труда и достъпа до заетост, подобряване на равния достъп до качествени услуги в областта на образованието, засилване на ролята на културата и устойчивия туризъм за икономическо развитие, социално приобщаване и социалните иновации. Хоризонталният приоритет цели подобряване на институционалния капацитет на публичните власти и заинтересованите страни за прилагане на макрорегионални стратегии. В случая Дунавската стратегия, която е тясно свързана с цялата програма. Т.е. програмата изпълнява целите на Дунавската стратегия. Една от най-важните европейски териториални стратегии. Целевите групи на програмата са национални, регионални и местни публични власти и институции, неправителствени организации, научни образователни институти и така нататък, в широк кръг от потенциални бенефициенти. Националното съфинансиране е 15%, които се осигуряват от МРРБ като национален орган, а 5% са собствен принос на бенефициентите. Във всеки един проект, в който участват, 5% са техния личен принос, 15% са от
Министерство на регионалното развитие, а останалите 80% се осигуряват от европейските фондове. Първата програма, първата покана за набиране на проектни предложения, която в момента е в ход, е на два етапа. Подаването на концепции и след това подаване на пълен формуляр за кандидатстване. До ноември миналата година изтече подаването на проектни концепции. В момента е отворен втори етап за кандидатстване, където избраните вече кандидати подават пълни формуляри за кандидатстване, като срока е до 16 юни. Резултатите ще бъдат обявени в края на 2023 година и някъде тогава, може би известно време преди това, ще бъде обявена и следващата покана за набиране на проектни предложения по програма Дунав. България вече участва втори програмен период по тази програма, може би дори и трети, като програмата е позната, има интерес към български участници, така че съветвам ви да се поинтересувате и съответно да видите на сайта на програмата, а също и на сайта на МРРБ има всички необходими документи и условията за кандидатстване. Следващата програма е Интерек Евросредиземноморски регион. Тя е нова за България. До сега не е участвала България като не толкова средиземноморска страна, но в новия програмен период беше взето решение за включване към средиземноморското семейство от държави и региони. Както виждате на картата, не цялата територия на някои държави участва в програмата, но България е включена с цялата си територия, всичките си 6 региона от ниво НАЦ 2. Бюджета на програмата също е около 300 милиона, 294 милиона. Тя е много амбициозна програма, много с опитен екип и с голям интерес за участие. Приоритетите в нея са три. По-интелигентен средиземноморски район, по-зелен средиземноморски район и хоризонталния добре управляван средиземноморски регион. Като тук интересното е, че програмата е избрала един подход на тематични области, към които се набират проектни предложения. Иновативна икономика, защита и възстановяване на околната среда, зелени жилищни площи и устойчив туризъм. Може да видите, не знам всъщност колко добре може да се видят на малкия екран под приоритетите, но те са отново от същото семейство приоритети, както на предишната програма. Този е иновативна икономика, изследване и иновации, насърчаване на прехода към кръгова икономика, защитата и възстановяването на околната среда включва насърчаване и адаптиране на изменението към измененията на климата и предотвратяване на риска от бедствия, също така запазване на биологичното разнообразие. Зелените жилищни площи, специфичният приоритет е насърчаване на адаптирането към изменението на климата и предотвратяване на риска и бедствия отново, същия 2-4 под приоритет, само че насочен към изграждане на зелени и приятни за живеене жилищни площи във връзка с новите европейски концепции и устойчивия туризъм, който отново таргетира изследвания и иновации, въвеждане на предни технологии, насърчаване на прехода, адаптиране към изменението на климата и запазване на биологичното разнообразие. Когато се кандидатства по програмата, кандидатите си избират една тематична област и един приоритет, най-добре, които са адаптирани към техните нужди, и съответно там кандидатстват. Като хоризонталния приоритет на програмата цели по-добро използване на добрите практики и уроците и, така да се каже, засилване на ефекта от изпълнение на отделните проекти в различните тематични области. Партньорството тук е много широко, практически почти нищо не се изключва, никой групи от потенциални бенефициенти не са изключени. Бизнесът може да кандидатства, неправителствени организации, местни, регионални и национални органи,
академични институции и други. Има една особеност, че водещия партньор трябва да е организация с публично финансиране. Тоест не може да е бизнес организация, не може да бъде водещ партньор. Но иначе са добре дошли и получават финансиране заедно с останалите участници, наравно с останалите участници. Подобно на другите такива големи международни програми, партньорството се състои от организации не само от две, ами от множество, от малки консорциуми. Тоест в пет различни държави трябва да има участници, като може да се включат и допълнителни, само че вече те са по-ограничени по отношение на финансирането. Отново повтарям за водещия партньор, който трябва да е публичен орган. Бюджета на проектите, както и за програма Дунав, 80% е европейско и 20% национално съфинансиране, от които 15% са държавно, а 5% е собствен принос. Кандидатства се в платформата GEMS, както повечето подобни програми. Тя е нова за този програмен период. Надяваме се по-добра и по-успешна от досегашните. Дирекция управление на териториалното сътрудничество в МРРБ изпълнява функцията на национален орган по програмата. Като първото ниво на контрол по тази и по другите програми, в случая Интерект Европа и Дунавския регион, се осъществява централизирано и участниците не е необходимо да предвиждат собствено средства в бюджета си. Следващата програма, може би най-голямата Интерект програма, е Интерект Европа. Тя е с бюджет 474 милиона евро и обхваща всички 27 членки на Европейския съюз, плюс Норвегия и Швейцария. Основната цел на програмата е да се укрепи институционалния капацитет за по-ефективни политики на регионално развитие. Тя е насочена към така наречените политико-правещи организации, които са местните власти и националните органи. Могат да кандидатстват и друг тип организации, като неправителствени, но задължително трябва да има участник, който е свързан с провеждането на някаква политика и съответно за нейното подобрение чрез това партньорство. Тя има един само приоритет и е структурирана въз основа на специфичната Интерект цел – по-добро управление на сътрудничеството. Това е програма, насочена специфично към регионалното развитие. Бенефициентите, темите, разбира се, са разнообразни. Те могат да си сътрудничат по всички теми, като общи, съответно, адресират се общи проблеми и се търсят най-удачни решения. Както казах, основната цел са политико-правещите организации. Всеки регион, участващ в даден проект, трябва да идентифицира основния инструмент на политиката за регионално развитие, който цели да се подобри с съответния проект. В момента е отворена втора покана за проектни предложения. За съжаление, само до утрешния ден, т.е. надявам се, че вече има от Пловдив интерес към програмата и участие. Ако не, тогава в следващия програмен период ще има такава възможност. Финансирането отново 15% национално съфинансиране, публично и 5% собствен принос. А това, което виждате отдолу с малките иконки, е взето от сайта на програмата. Значи Интерект Европа, също Средиземноморски басейн и Дунавски регион. Всяко от тези програми има изключително удобен за ползване сайт, на който може да се намери всякаква информация, а също така инструменти, които да са от полза на бенефициентите. И в процеса на кандидатстване, и след това в процеса на изпълнение на проектите. Допълнително има и комуникационни инструменти. С това моята презентация е към края си. Бих искал да ви насоча за изпроводяки към сайта на Министерството на регионалното развитие, където има специална секция за програмите за териториално развитие. Стараваме се да поддържаме актуална информацията там,
И също така има и данни за контакти, където може да се свържете с нашите колеги и да всякакви въпроси да зададете по отношение на тези програми. Желая ви успех!